Когато всички казаха, че няма шанс, Лукас Алмейда доказа, че истинската сила се крие в решителността. На 17-годишна възраст той влезе в могъщ съд с нищо друго, освен смелост и справедливост в сърцето си. Това е историята за това как един млад мъж се противопостави на невъзможното и промени живота завинаги. Пригответе се да се вдъхновите от пътуването на Лукас за преодоляване и победа. Останете с нас до края и открийте как един глас може да преобрази света. Беше облачна сутрин в Цидаде Нова, където оживените улици отразяваха типичния градски хаос с свирещи коли и пешеходци, бързащи да се скрият от дъжда. В сърцето на града Централният съд на Цидаде Нова, известен с това, че приема най-противоречивите и важни дела в местното правосъдие, беше по-натоварен от обикновенно. Напрежението в съдебната зала беше осезаемо вътре в съдебната зала. Адвокатите в скъпи костюми шушукаха помежду си и внимателно разглеждаха документи. В центъра на стаята съдия Аугусто Морейра, 60-годишен мъж, известен със своята строга поза и нетърпение към ненужните формалности, преглеждаше делата от деня. С безупречно причесана сива коса, очила с дебели рамки и винаги сериозно изражение, той излъчваше властно присъствие, което издаваше естествения му скептицизъм. Именно в тази заредена среда влезе Лукас Алмейда. Той не можеше да изглежда по-различен от останалите присъстващи. Млад, клющав чернокож мъж на около 17 години, облечен в семпла официална риза и износени обувки. Носеше черна раница, която изглеждаше тежка, но я държеше здраво. Въпреки простотата на външния си вид, Лукас държеше главата си високо вдигната и стойката си изправена. Очите бързо се обърнаха към него и шепотът започна да обикаля стаята. «Кое е това момче? Какво прави тук?» казаха някои от присъстващите. Контрастът между него и добре облечените адвокати беше очевиден. Лукас отиде до една пейка в дъното на стаята и седна, без да обръща внимание на любопитните погледи. Малко след това съдия Аугусто Морейра удари с чукчето, като обяви изслушването за ред. Гласът му прозвуча властно в стаята. «Ще започнем процеса по делото Оливейра срещу Агровале, правен спор за земя във вътрешността на щата. Искам присъствието на адвоката, представляващ ищеца». За момент настъпи тишина. Тогава Лукас Алмейда стана и с отмерени крачки се отправи към центъра на стаята. С всяка стъпка мърморенето се увеличаваше. Когато стигна до амвона, той остави раницата си на пода и каза твърдо: «Добро утро, ваше превъзходителство. Казвам се Лукас Алмейда и съм адвокатът, представляващ Гейжа Мария Оливейра». Стаята потъна в пълна тишина. Адвокатите си размениха недоверчиви погледи, а самият съдия Морейра спря да прелиства документите си, за да наблюдава младия мъж. Той намести очилата си и погледна Лукас с смесица от удивление и презрение. «Извинете, искате да кажете, че сте адвокатът на Гейжа Мария Оливейра? Това истинско изслушване ли е, млади човече? Не сме на театрална репетиция. Къде е истинският адвокат?» Лукас остана спокоен, с овладян тон. «Ваше превъзходителство, аз съм адвокатът на Гейжа Оливейра. Тук съм, за да я представлявам в съответствие с закона». Съдия Морейра се засмя кратко, сухо, което скоро премина в сарказъм. «Това трябва да е шега. Кой е разрешил това дете да дойде тук като адвокат?» Той се огледа, търсейки подкрепа в също толкова обърканите изражения на присъстващите. «Хайде, хлапе, това не е парк за игра на адвокати!» В този момент се чу глас от дъното на стаята. Беше Мария Оливейра, възрастна жена с скромна външност. Тя се изправи и каза твърдо: «Той е моят адвокат, ваша чест. Той беше този, който се съгласи да ме защитава, когато никой друг не искаше». Съдия Морейра присви очи, явно разстроен. Той удари чукчето, за да заглуши мърморенето, и помоли Лукас да представи акредитивните си писма. Младежът отворил раницата си, извадил запечатан плик и го подал на съдебния служител.
Когато служителят предаде документите на съдията, в стаята отново настана тишина, като всички наблюдаваха внимателно как съдията анализира документите. Изражението му постепенно се промени от недоверие към изненада. Той погледна Лукас и за първи път проговори без сарказъм. Изглежда документите ви са наред. Вие наистина сте лицензиран адвокат. Но кажете ми, млади човече, как някой на вашата възраст успя да се справи с това? Лукас се изправи пред съдията спокойно и отговори много учено. Ваше превъзходителство, но не съм тук, за да говоря за себе си. Тук съм, за да защитавам клиента си. Съдията за момент онемя, но скоро се овладя и обяви. Много добре. Ако настоявате, можете да представите своя случай, но ви предупреждавам, че няма да проявявам никакво снизхождение от моя страна. Лукас кимна, върна се на амвона и започна да подрежда документите си. Стаята все още гъмжеше от мърморене, но несъмнено всички знаеха, че той трябва да докаже не само на съдията, но и на всички там, че е готов за предизвикателството. Лукас Алмейда е роден и израснал в Вила Есперанса, една от най-големите общности в Сида де Нова. Единственият син на Доня Хелена, трудолюбива жена, която отгледа момчето сама, тъй като бащата на Лукас ги изостави, когато той беше още бебе. Доня Хелена работеше като дневна работничка, чистеше къщи в луксозни квартали на града, като често си тръгваше преди разсъмване и се връщаше късно през нощта. Изтощена, но решена да осигури на сина си по-добро бъдеще, Лукас се показа различен от ранна възраст. Докато другите деца играеха по улиците, той предпочиташе да прекарва часове в четене на малкото книги, които майка му носеше вкъщи, често намирани в боклука или подарени от хора, за които тя работеше. Когато започва да посещава кварталното държавно училище, той бързо привлича вниманието на учителите със своята интелигентност и любопитство. Той не само се учи бързо, но имаше жажда за знания, която впечатли всички. Около 9-годишна възраст Лукас започва да проявява изключителен талант за решаване на математически задачи и уникална способност с думи. Един от неговите учители, Г.Н. Енрике, забеляза потенциала на момчето и започна да му помага, носейки му по-сложни книги и материали, които да учи. Ти имаш нещо специално, момче. Никога не позволявай на никого да те убеди в обратното, каза учителят. На 12-годишна възраст Лукас участва в регионално състезание по писане и става първи, побеждавайки ученици от частни и известни училища. Текстът му, озаглавен "Правото на мечта", говори за реалността на общностите и значението на борбата за справедливост. Текстът привлече толкова много внимание, че местен журналист написа история за него, която в крайна сметка промени живота му. Поради тази видимост, Лукас успя да получи пълна стипендия за елитно училище в Сида де Нова, но това постижение дойде с предизвикателства. В новата среда той постоянно беше обект на предразсъдъци. Много съученици, които идваха от богати семейства, се подиграваха на скромния му происход и факта, че той е единственият черен ученик в класа. "Какво правиш тук?" чух го веднъж от колега. "Това място не е за нас, като вас." Лукас обаче никога не позволи на тези думи да го разтърсят. Знаеше, че е там по заслуги и че присъствието му е неудобно, само защото противоречи на стереотипите. "Няма значение какво си мислят", каза майка му, когато го видя с наведена глава някои нощи. "Ти си моята гордост, моят гений и отиваш много по-далеч, отколкото те си представят." По време на годините си в училище Лукас беше отличен по всичките си предмети, но имаше специална страст към дебата. Той става президент на дебатния клуб и започва да участва в държавни състезания, като винаги защитава теми, свързани с равенството и социалната справедливост. По това време решава, че иска да стане адвокат. "Искам да помагам на хора като нас. Мамо, искам да се боря за хората, които никой не слуша", каза той една вечер, докато учеше. На 15-годишна възраст Лукас успява да влезе в специална програма за напреднали, която му позволява да завърши гимназия и да започне ускорено юридическо училище.
Той посещаваше държавен университет през деня и учеше късно през нощта у дома, винаги решен да постигне целта си. Когато завърши едва на 17 години, той получи специално признание от университета за блестящото си академично представяне. Но въпреки че завърши, предизвикателствата продължиха. Намирането на възможности на легалния пазар, тъй като беше млад, черен и със скромен произход, не беше лесно. Той прекара месеци в изпращане на автобиографии и изправен пред презрителни погледи, но Лукас не се отказа. Той знаеше, че най-голямото му оръжие са неговите знания и решителност. Въпреки външната си решителност, Лукас се сблъсква с дълбоки вътрешни конфликти. Натискът да бъде единственият млад чернокож мъж в преобладаващо бяла, елитна среда често го караше да се чувства тревожен и несигурен. Имаше моменти, когато се съмняваше в способността си наистина да промени нещата, особено след като се сблъскваше с непрекъснато отхвърляне и унизителни коментари. В една самотна нощ, след още един ден на изтощително учене и разгорещен конфликт с съученик, Лукас се замисли за своя път. Правилно ли постъпвам? Мога ли наистина да помогна на някого в такава неравностойна система? Помисли си той, гледайки натрупаните около него книги. Тези съмнения го карат да потърси подкрепа от майка си, доня Хелена, която винаги е била неговата скала. В интимен разговор тя го насърчи. Лукас, всички се сблъскваме с моменти на съмнение. Важното е да запомниш защо си започнал. Имаш голямо сърце и силен дух. Не позволявай на страховете да те парализират. Дона Хелена гледаше сина си с гордост, примесена с тревога. Тя знаеше битките, пред които е изправен Лукас, и тежестта, която носеше върху младите си рамене. Една сутрин, преди Лукас да тръгне за колежа, тя каза: „Сине мой, знам, че пътят не е лесен, но всяка твоя стъпка е победа за всички нас. Никога не забравяй откъде си тръгнал и за какво се бориш." Ген Енрике, професорът, който винаги е вярвал в потенциала на Лукас, също имаше своя гледна точка за младия адвокат. На среща с колеги-учители той коментира: „Лукас е ярък пример за това какво може да постигне образованието. Той не само надхвърля академичните очаквания, но също така демонстрира зрялост и страст, на които много възрастни се възхищават." За Мария Оливейра доверието в Лукас беше повратна точка. Преди години, когато други адвокати отхвърлиха делото й, тя видя надежда в Лукас най-накрая да бъде изслушана. В отчаян момент, преди Лукас да приеме случая, тя каза: „Лукас, не знаеш колко много означава това за мен и семейството ми. Ако наистина вярваш, че можеш да ни помогнеш, готова съм да ти поверя всичко, което имам." Беше денят на изслушването. Централният съд на Цидаде Нова беше зает. Опитни адвокати дефилираха с кожените си куфърчета, клиенти чакаха напрегнато и въздухът беше изпълнен с формалност. Сред тази тълпа Лукас Алмейда влезе в залата за изслушване заедно с доня Мария Оливейра. Носеше най-доброто, което имаше – синя риза, семпъл черен панталон и чифт обувки, които майка му успя да поправи специално за случая. Щом Лукас прекоси стаята, очите му се обърнаха първо с любопитство, после с недоверие. В края на краищата, кой беше този млад чернокож мъж с толкова проста външност, че да бъде в такава внушителна среда? Доня Мария вървеше до него с треперещи ръце, но увереното изражение на Лукас я утеши. Съдия Аугусто Морейра, който вече заемаше длъжността си на власт, наблюдаваше внимателно движенията на Лукас. Той отново намести очилата си, подчертавайки сериозността си. „Силва, срещу Агровейл Аудит. Моля законните представители да се явят", обяви той със строг тон. Кратко мълчание обзе стаята. Тогава Лукас Алмейда се изправи с твърди стъпки и отиде до амвона. Звукът от стъпките му сякаш отекваше сред шума, който се надигаше. Щом започна да говори, неговият ясен и твърд глас изпълни стаята. „Ваше превъзходителство, казвам се Лукас Алмейда. Аз съм адвокатът, представляващ Гежа Мария Оливейра." Стаята беше изпълнена с мигновена тишина, последвана от приглушен смях и изненадани погледи.
Присъстващите адвокати си шушукаха помежду си, някои явно се забавляваха от това, което смятаха за шега. Съдията Морейра намести очилата си и присви очи, сякаш за да потвърди, че е чул правилно. Той скръсти ръце и леко се наведе напред. Извинете, млади човече, искате да кажете, че сте адвокат на Гежа Мария Оливейра? Да, сър, отвърна Лукас без колебание. Съдия Морейра изпусна сух смях и огледа стаята, сякаш търсеше съучастие в останалите присъстващи. Това трябва да е шега. Как може момче на твоята възраст да е тук и да се прави на адвокат? Къде е истинският адвокат? Доня Мария, която седеше отзад, стана със смесица от страх и решителност. Той е моят адвокат. Ваша чест. Той беше единственият, който се съгласи да ми помогне, когато никой друг не искаше. Съдията повдигна вежди, явно заинтригуван, но и раздразнен. Ако е така, млади човече, надявам се, че имаш доказателство за квалификацията си. Ние не сме тук, за да си играем на адвокати. Лукас спокойно отвори раницата си, извади запечатан плик и го подаде на съдебния служител. Мълчание завладя стаята, когато полицаят занесе документите на съдията. През този момент Лукас поддържаше изправена поза, обърнат спокойно към съдията. Когато съдия Морейра отвори плика и започна да преглежда документите, изражението му постепенно се промени. Той премина от скептичен към сериозен и накрая към изненадан. От това, което виждам тук, вие наистина сте лицензиран адвокат. Вие сте регистриран в ОАБ и всичко изглежда е наред, каза съдията, като отново намести очилата си. Той замълча и погледна Лукас. Но кажи ми как някой на твоята възраст го направи, това изобщо не е обичайно. Лукас не беше уплашен. Той си пое дълбоко дъх и отговори. Ваше превъзходителство, майка ми винаги ме е учила, че с усилия и всеотдайност всичко е възможно. Учих усилено, издържах изпитите и изпълних всички изисквания. Тук съм днес, за да гарантирам, че справедливостта е въздадена. За какво се съди днес? Правото на справедливост? Намръщи се съдията, явно предизвикан от увереността на младия мъж. Много добре, ако сте толкова уверени, можете да продължите. Но моля, знайте, че не очаквам нищо друго, освен професионализъм тук. Няма да правя отстъпки за вашата възраст или нещо друго. Лукас кимна спокойно, върна се на амвона и започна да подрежда документите си. Погледите все още бяха вперени в него, някои на презрение, други на изненада. Дори при целия този натиск той запази самообладание, знаейки, че най-голямото изпитание тепърва предстои. Доня Мария го наблюдаваше от задната седалка, ръцете й все още трепереха, но с нова надежда в очите й. Тя знаеше, че Лукас е млад, но също така знаеше, че той е най-добрият й шанс срещу мощния агровал. С разрешението на съдия Аугусто Морейра, Лукас Алмейда оправи документите си на амвона, запазвайки твърда поза. Стаята все още беше изпълнена с мърморене, но той изглеждаше имунизиран срещу всякакви разсейвания. Случаят, който защитаваше, беше деликатен. Гежа Мария Оливейра, скромна възрастна жена, беше изправена пред спор с Агровейл, мощна селско-стопанска компания, която претендираше, че притежава земята, където тя е живяла с семейството си повече от 30 години. Лукас започна презентацията си с ясен и обективен глас. Ваше превъзходителство, днес аз представлявам гражданин, който е посветил целия си живот на работата и семейството. Въпросната земя е принадлежала на Гежа Мария Оливейра, откакто е била придобита от нейния покоен съпруг, но сега е несправедливо претендирана от компания, която използва неговото влияние и сила да се опита да й го отнеме. Той вдигна документ, който беше подготвил предварително. Ето оригиналната регистрация на собствеността, която показва, че Гежа Мария Оливейра и нейното семейство притежават нотариалния акт за земя от 1992 година. Лукас започна да разпространява копия от документа, като спокойно обясняваше всеки технически детайл. Той цитира членовете на Гражданския кодекс, свързани с правата на собственост, и представи доказателства,
че Агровейл се опитва да манипулира документи, за да обезсили законната собственост на възрастната жена. Аргументът му беше ясен и точен, не използваше измислени или сложни думи, но можеше да бъде достатъчно технически, за да впечатли дори онези, които се засмяха пренебрежително, когато се представи. Освен това, ваше превъзходителство, продължи той, тук е независимо експертно становище, което потвърждава, че документите, представени от Агровейл, съдържат нередности. Има ясни признаци на подправяне в подписа на предполагаемия първоначален продавач. Това доказателство потвърждава, че намерението на компанията беше да измами правото на притежание на моя клиент. Съдия Морейра, който отначало едва прикриваше пренебрежението си, започна да се навежда напред в стола си, анализирайки документите по-внимателно. Той махна към адвоката на Агровейл, който веднага се изправи с цялото си уважение. Ваше превъзходителство, този случай е по-сложен, отколкото Геен Рафаел се опитва да го представи. Агровейл придоби земята законно и цялата документация е изрядна. Освен това, трябва да кажа, че защитата, представена от него, няма опит. Той погледна Лукас с превъзходство, преди да продължи. Този млад адвокат може да е посветен, но той очевидно упростява въпрос, който включва дълбоки правни нюанси. Ние не сме тук за емоционални речи. Тук сме, за да анализираме юридически факти. Лукас слушаше спокойно, без да прекъсва. Когато адвокатът Маркус Таварес приключи, съдията погледна Лукас и го покани с жест да отговори. Оценявам защитата, която беше представена, каза Лукас с твърд, но почтителен тон. Въпреки това настоявам, че това, което представяме, са обективни факти. Доказателствата, които предоставих на този съд, показват, че Г. Жан Мария Оливейра има законно притежание на земята и че нередностите в документите, представени от Агровейл, са ясни. Въпросът не е за опита, но за справедливостта. Стаята се изпълни с лек ропот. Спокойният и директен отговор на Лукас остави някои хора изненадани. След това той продължи: не можем да пренебрегнем, че икономическата мощ на Агровейл се използва като оръжие за сплашване на обикновен гражданин, някой, който няма същите финансови ресурси или влияние. Този съд съществува, за да защитава уязвимите и да гарантира, че никой не е лишен от своите права. Лукас продължи да представя свидетелства от съседи, които потвърждават продължаващата собственост на Доня Мария върху земята от 90-те години на миналия век, както и допълнителни документи, които потвърждават нейната законна собственост. Всяка точка беше защитена с яснота и обективност, сякаш беше роден да бъде там. Адвокат Маркус се опита няколко пъти да го прекъсне с технически въпроси, но Лукас отговори спокойно на всеки от тях, показвайки, че си е направил домашното. Малко по малко дори онези, които го подценяваха, започнаха да признават, че той не е просто талантлив младеж, а подготвен професионалист. Съдия Аугусто Морейра, който дотогава наблюдаваше с скептицизъм, започна да задава въпроси. Лукас отговори точно на всеки един от тях, като даде да се разбере, че разбира не само случая, но и правните основи, необходими за защитата му. Много добре, господин Рафаел, каза съдията. Накрая трябва да призная, че вашият аргумент е много основателен, но все пак имам един въпрос. Ако собствеността на имота е толкова ясна, колкото казвате, защо това дело стигна до съд? Лукас си пое дълбоко дъх и отговори. Ваше превъзходителство, делото стигна до този съд, защото Агровейл използва влиянието и ресурсите си, за да създаде забавяния в процеса и да притисне моя клиент да се откаже. Но Доня Мария Оливейра не се отказа и аз тук съм, за да гарантирам, че справедливостта възтържествува. Директният отговор на Лукас изглежда впечатли съдията, който кимна бавно. Мърморенето в стаята се засили и дори Маркус Таварес изглеждаше неудобно от доверието на Лукас. Но Лукас знаеше, че битката далеч не е приключила. Беше спечелил вниманието на съда, но сега трябваше да се увери, че доказателствата му са достатъчни, за да спечели делото.
Средата в след щателната презентация на Лукас Алмейда, съдия Морейра обяви почивка, за да прегледа доказателствата, представени от двете страни. Ген Таварес, ще отделя време, за да прегледам доказателствата, представени от двете страни, преди да взема решение. Този съд ще направи почивка за 1 час. Щом съдията излезе от стаята, мърморенето се върна. Много от присъстващите започнаха да обсъждат силата на аргументите на Лукас. Някои по-възрастни адвокати, които първоначално му се бяха присмивали, сега погледнаха младия мъж с уважение. Доня Мария се приближи до Лукас и го хвана за ръката. "Благодаря ти, сине мой. Каквото и да се случи, ти вече направи повече за мен, отколкото някога бих могъл да си представя." Лукас се усмихна и стисна ръката й. "Доня Мария, още не сме приключили. Да отидем до края?" След почивката съдът продължи. Съдия Морейра влезе с сериозно изражение и седна. Той удари чукчето, молейки за тишина. След внимателен анализ на представените доказателства и изслушване на аргументите на двете страни, този съд стигна до решение. Автентичността на документите, представени от Агровел, беше сериозно поставена под въпрос, докато доказателствата, представени от ищеца, бяха последователни и добре обосновани. Ето защо аз решавам в полза на Гежа Мария Оливейра. Имотът остава на нейно име. Стаята избухна в мърморене и възклицания на изненада. Доня Мария се затича към Лукас и го прегърна силно. След това съдията погледна право към Лукас и за първи път проговори с по-мек тон. "Ген Алмейда, трябва да призная, че първоначално имах сериозни съмнения относно способностите ви, но днес вие доказахте, че талантът и отдадеността могат да преодолеят всяко препятствие. Този съд ви благодари, че ни напомняте за истинската цел на правосъдието." Лукас кимна, видимо развълнуван, но запази самообладание. Знаеше, че този момент е повече от законна победа. Това беше краягълен камък в борбата му срещу предразсъдъците, с които винаги се е сблъсквал. Присъдата на съдия Аугусто Морейра отекна в съзнанието на всички присъстващи в съда. Младият адвокат Лукас Алмейда не само спечели делото, но и промени представата на онези, които първоначално се съмняваха в него. Името му вече започваше да се шепне из коридорите на Централния съд на Сидаде Нова, не само като талантлив адвокат, но и като символ на решителност и преодоляване. Доня Мария Оливейра, все още емоционална, избърса сълзите си, докато благодари на младия мъж. "Ти не спаси само къщата ми, Лукас, ти спаси моята история, наследството на семейството ми. Нека Бог те благослови, сине мой." Лукас се усмихна с насълзени очи, но запази професионалната си поза. "Доня Мария, вашата борба е тази на много хора. Направих само това, което беше правилно, и искам да продължа да правя това за всички нуждаещи се." Докато събираше документите си, няколко адвокати, които преди това го бяха игнорирали, започнаха да се приближават, поздравявайки го. Дори Маркус Таварес, опитният адвокат на Агровал, дойде при Лукас с по-скромно изражение. "Трябва да призная, Алмейда, подценихте. Днес научих урок, който никога няма да забравя", каза Таварес, като протегна ръка. Лукас стисна ръката му и отговори смирено: "Всички сме тук, за да се учим, Ген Таварес. Благодаря ви за възможността да защитавам моя клиент." През следващите дни историята на Лукас Алмейда започва да се разпространява в местните вестници и социалните медии. Статии подчертаха младия адвокат от покрайнините, който се изправи срещу гиганти в съда. Историята бързо придоби популярност, вдъхновявайки млади хора от цялата страна, които видяха себе си отразени в Лукас. Съобщенията започнаха да достигат до него чрез социалните мрежи. Едно от тях, от млада жена на име Луана, привлече вниманието му. "Лукас, моето семейство живее в трудна ситуация и понякога чувствам, че мечтите ми да уча и променя нашата реалност са невъзможни. Но след като чух твоята история, разбрах, че не можем да се откажем. Благодаря ти, че си вдъхновение."
Лукас отговори на всяко послание, като насърчи младите хора да упорстват в мечтите си и да вярват, че образованието е ключът към трансформирането на реалностите. С отзвука на случая, Лукас реши да отиде още една крачка напред. Създава проект, наречен «Правосъдие за всички», който предлага безплатна правна помощ на хора с ниски доходи и наставничество за млади хора, интересуващи се от областта на правото. В партньорство с адвокати, доброволци и университети, проектът започна да организира семинари в периферни общности, показвайки на младите хора, че знанието може да бъде мощно оръжие срещу несправедливостта. По време на първото събитие от проекта Лукас говори пред група млади хора и възрастни. Аз също бях подценен. Казаха ми, че не принадлежа тук, но доказах, че нашето място е там, където се борим за него. Искам да знаете, че сте способни, че имате стойност и че можете да промените историите си. Месеци след случая, Лукас получава неочаквано обаждане от съдия Аугусто Морейра, който го кани на събитие в Централния съд на Сидаде Нова. При пристигането си Лукас беше изненадан от церемония в негова чест. Съдията, с по-малко сурово изражение, говори пред публика от адвокати, съдии и студенти. Когато срещнах Ген Алмейда, признавам, че бях скептичен, но днес мога с гордост да кажа, че той ме научи на нещо фундаментално. Справедливостта не се измерва с възрастта, цвета на кожата или произхода на тези, които я защитават. Този млад мъж е пример за това, което всички трябва да търсим в нашата професия. Съдията връчи на Лукас плакет за признание, на който пишеше «За вашата отдаденост на правосъдието и вдъхновението, което донесохте на мнозина». Въпреки признанието, Лукас никога не забравя кой винаги е вярвал в него – майка му. В един тих следобед той се прибра в къщи с букет цветя и плочата за признание в ръце. Доня Елена го чакаше с горда усмивка и го прегръщаше с сълзи на очи. «Това е за теб, мамо», каза Лукас, подавайки табелата. «Не, това е за теб, сине мой». «Нищо от това не би било възможно без теб», отвърна Доня Хелена. «Винаги съм знаела, че си специален, но най-красивото нещо от всичко е сърцето, което имаш. Не е само заради това, което правиш, но и заради това, защо го правиш». През годините Лукас Алмейда продължава блестящата си кариера като адвокат и ментор. Неговата история не беше просто за спечелване на дело, а за разчупване на бариери, вдъхновяване на промяна и показване, че талантът и решителността нямат цвят, възраст или произход. В интервю за телевизионно шоу Лукас обобщи своето пътуване с думи, които отекнаха в цялата страна. «Правосъдието за мен не е просто професия, то е мисия. И всеки от нас има силата да направи разликата, колкото и малка да изглежда тя. Моята история е само началото. Надявам се да вдъхнови много други да продължат битка без оглед на препятствията». Кариерата на Лукас Алмейда е повече от история за победа в съда. Това е свидетелство за постоянство, справедливост и способност за трансформиране на живота. Нейното вдъхновяващо пътуване резонира с всеки, който вярва в силата на решимостта и важността на борбата за нашите права. Искаме да благодарим дълбоко на вас, които проследихте всеки момент от тази вълнуваща история. Вашето внимание и подкрепа са от съществено значение, за да можем да продължим да споделяме разкази, които вдъхновяват и мотивират. Ако сте се почувствали трогнати от историята на Лукас, не забравяйте да се абонирате за нашия канал, харесайте и коментирайте впечатленията си по-долу. Вашето участие ни помага да достигнем до повече хора и да разпространим послания за надежда и трансформация. Присъединете се към нас в тази мисия за насърчаване на справедливостта, устойчивостта и положителната промяна. Благодарим ви, че гледахте и бяхте част от тази история.